Здравейте отново. Трети път накацвам тази сцена, на която благодаря за предоставената възможност, нова възможност и това Open Fest. И също така използвам възможността да се извиня, ако някой съм го налазил прекалено агресивно с ентусиазъм, да го снимам, да му говоря някакви неща, да го убеждавам или просто да го заразявам с въодушевление, така че прощавайте. И тъй като съм отново на сцената, едно много любимо място за всички презентери, ще ви цитирам нещо, което е казал някой в историята, българската история, и вие ще познаете кой е той. И то звучи така. О, неразумни юроде! Защо се срамуваш да се наречеш българин и не четеш и не говориш своя език? Или българите не са имали царство и държава? Толкова години са царували и са били славни и прочути по цялата земя. И много пъти са взимали данък от силни римляни и от мъдри гърци. И царе и крале са им давали своите царски дъщери за съпруги, за да имат мир и любов с българските царе. От целия славянски род най-славни са били българите. Първо те са се нарекли царе, първо те са имали патриарх, първо те са се кръстили, най-много земя те са владели. Кой е автора на тези думи? Паисий Хилендарски. Чудесно. Проектът, който ще ви представям, е за един речник на понятията, опит да преведен от втория ни роден език английския на български, тези термини, които обидно много пъти чух тук да използват лекторите и ще ме прощават, ако ги обидя за това, че или не искат да говорят своя роден език, или че не го знаят, защото голяма част от тези термини имат превод на български. Понятия, които все още не са влезли в литературния език, побългаряват се и ние по този начин тотално си изоставаме езика. Без звучи някак супер шовинистко, вие виждате, аз не се качвам с трибагърник, а розовичък, така. Искам да ви обърна внимание, че когато познаваме езика и говорим на него, първо звучи малко по-сериозно нашето представяне, независимо каква е темата. По-добре осъзнаваме смисъла на понятията в превод на български, по-добре ни разбира голяма част от аудиторията и освен това показваме, че познаваме собствения си език. Аз съм сигурен, че вие владеете в различна степен на перфектност английския, което е абсолютно задължително и няма да ви убеждавам да си именувате променливите на български или да използвате кирилица в изходния код. Въпреки, че, например, автора на популярната библиотека D3.js, която съм сигурен, че сте ползвали, ако сте така обръщали внимание в source кода, той решава, че ще ползва от гръцката азбука буквите, които са характерни за математическия апарат, където са възприети. Ето защо ви представям един проект, който по стечение на обстоятелствата инициирах, признавам си, след една лекция, която слушах тук на Open Fest преди години. И си викам, добре, дай да пробвам да видя колко от тези понятия могат да бъдат преведени на български. И всъщност, не знам дали ви е известно, че Валерий Петров превежда Шекспир на български, използвайки български. Освен това, в речника ние имаме толкова много думи, някои от тях са поизоставени на момент, които всъщност могат да бъдат използвани. Имаме и доста жаргон. Естествено, има много чуждици, които са привнесени. Но достатъчно думи, така че да обозначим много голяма част от нещата, които ни е нужно да изразим, когато застанем на сцена или да предадем на нашите събеседници. Интересна тренировка е, защото трябва да внимаваме какво говорим естествено и да се опитаме волево да употребиме българските думи. Предлагам ви го като едно упражнение. Можете да го споделите и с другите. Позволих си да разпечатам някакво скандално количество от тези стикери, така че не се притеснявайте да си вземете с шепи и да разлепите някъде, да дадете на някои и съответно да популяризирате проекта. Ако се разпознавате, той не е само мой, по никакъв начин. Публикуване в
Ето тук списъка с участници. Избърналта има, между другото, превод. Къде си, къде си? Има вече 10 участника, които са подавали някакви неща към него. Някои от тях може би ги познавате, някои от тях живеят в България, други не живеят в България. Въпреки това са намерили смисъл да пратят някои от думите. В момента предстои като казус сливането на думи от други речници и съответно можете да се включите и вие. Ще дам малко надолу, за да видите как изглеждат преводите. Опитваме се да използваме думи, които като етимологично, като етимология и източник, като произход, са утвърдени в вековете, които смислово означават тези неща, които искаме ние да обозначим и които биха направили по-достъпен света на информационните технологии. Вярвам, че това е един интересен проект, който ще ни позволи да запазим своята идентичност и уникалност в един постоянно променящ се свят. Естествено, аз не казвам ние да ставаме шовинисти и да си затворим границите. Благодаря. Освен това, имам една торба с луковици, които още не съм раздал. Ако някой иска, може да му дам.